Hola, queridos espectadores. Merhaba sevgili izleyiciler. Hallo liebe Zuschauer. Sinchan hao men zendari. Yesa saga pipi. Здравейте, уважаеми зрители. Как сте? Аз се чудя откъде да започна вече, какво да направя и май най-добре да започнем с една студена бира навънка е сумът и жега. Така че ще ме извините, ама... Здраво! Така е по-добре. Добър ден пак! Днешното видео, както вече сте разбрали, е малко шантаво. Заглавието си го казва. Много тежък ден беше. Да започнем от там, че с Краси искахме да отидем до София, да поздравим Налето за рождения ден. Евентуално той да ѝ направи подарък, нещо, цветя, бомбонки и такива неща. И идеята беше да отидем и да заснемем това нещо и да ѝ остане за спомен. Той ден беше супер шантев, защото още на тръгване, на излизане от града, ме засече кола. Знам, обаче аз късно те видях. След това, на влизане в София, спуках гума. Бак, Жоре, си ти ми прибирай. И накрая за капак, на ОМВ се опитаха да ме цакат с гориво. Още не съм започнал да сипвам, вече имам 70 стотинки до тук. А, тя си гори още. Добро и още. 73. Може и 77. Да. Добре, айде да не трупам повече сметка, защото нищо не съм сипал, виж. Да. Това беше супер шантавия ден, 24 май, няма да го забравя. Просто за малко да ме блъснат, спуках гума и нови ви ме цакаха с гориво. Плащах си за въздуха или за честа да подържа техния пистолет. На здраве и приятно гледане! Добър ден! Добре дошли в поредното видео. Днес ще отидем до София с Краси да честитим рождения ден на Надето, на неговото момиче. Тя днес е на работа. Рождения и ден си съвпада с 24 май, празника на всички абитуриенти. Поздрави на тях да бъдат живи, здрави и много успех. Им пожелавам в пътя им напред. Напред науката е слънце и те така, отиваме да вземем баткови Краси от една бензиностанция и продължаваме към София. Останете с нас, скъпи приятели! Знаеш ли за колко бех? За една бройка. Искаш ли да върна камерата да видиш колко бързо карах? Съжалявам. Пътя с предимство, знаеш кой е? Аз знам, обаче аз късно те видях. И много силни, затова се засекохме. С силно положение. Съжалявам, значи трябва да ти чакам. С силно положение. И много силни, затова се засекохме. Просто мотора бръмчи, това не означава, че карам бързо. Сега започна сезона и всички мотористи са тръгнали. И вервай ми, изпитвал съм го и съм се търкарал от точно такива хора, които не са довидяли. Втори път това не искам да ми се случва, разбираш, нито на теб, нито на теб. Просто е много неприятно, на никой не го пожелавам. Отварите си очите, моля ви се. Знам, че свети слънцето срещу теб, ама ще караш с 10, с 10 ако трябва. Извиняваш, братунче. Всичко добро. Важното е, че сме окей. Всичко добро. Всичко добро. Просто си отварите очите, моля ви се. Добър ден. Така. Добре, за малко да не е добре. За една бройка.
Какво става, наше? Чай, тук му да прегледам един кадър. Здраво ли? Трябва да е здраво. Не, много ама. Това е като пловдивчанин да му е във майка. Да. Маркито, твърде мога да се прекате. Стига, че вече ще се нацупат майните, брат. Айде да палим. Айде. Мисля, трябва да снимат вече и двете. Приерно. Много е мека. Изпуска, изпуска. От там има петрол и мисля, че има такова. Да, докато не е спаднала. Да, да ви е. Тук ли е? Усетих я, че започна да дърпа. Е, тук е са, на влизане. Еми, не имаме шишове. Дай напред, не го виждам. Оп! Аз ако искаш да бутим от този разгръм. А? Че им да не отвинтила по нещо му, не? Плюс, че като курва, аз не съм провал на други места. Стига, бе! Спри! Съска ли? Ти съска? Съска не чувам, да. Пак Жоре, си ти ми прибирай. Да звънна на Жорката. Аз ще му звънна. Малко към шотец. Тама бек пусам новото видео. Ама спукахме гума. Верно? Да. И чекаме един приятел да дойде. Как е Сузуки? Добре. Сушка за сега. Добър ден. Добър. Къде си се ебир? Чакай да ти снимам. Здравейте. Спукахме гума. Да. Его някой. Този ли? Не виж. Айде, успех. Мерси. Айде. Джордж. Виж колко е ню-ню. Има ли шишове, брат? Дел съм. Да ударим един шиш. Тук ли? Ето, къде кучи там има лиги, бе? И какво това? Не ги повека, как се за... Ти бачкаш ли, какво правиш? Виж, излезе по тралата. Какво да правя? Де е, брат, сега гуми трябва да се купуват. Писна ми, Елидия лепа. Е, нови гуми, как ще лепиш? Предна гума ще лепиш, като стоиш ще стане. Майка му дебо, откъде взема сега 6 им пари за гуми? Ами... А, това поем къс трябва да влиза, бълг. Това не ма стане тая. Без, не ли, стотинки гледаш си аз. Обаче имаш ли килата за тая работа? Искаш да натискам. Ако излезе през жантата, е-хе. Е лоша работа. Добре години в Пловдив. Да, удри. За американски камион. А, ама това са абитуриентите с тировете. Модерно. Модерно, модерно. Модерно. Трябва следващия път в раничката. Еми, раничката ми е отзад. И в колата, и в мотора. Да помпам ли? Еми... Или да изчакам малко. Аз си проблемам да дължа сервиза ти метна на гума. Ние тръгнахме към друго място. Днеска жена му има рожден ден.
тръгнахме да изненадаме, да купи там някакви работи, подаръци и ето, изненада. Я си изненадахме. Айде, палиме. Чай само да припомпам тая. Я фани бачи краси. Значи имам помпа. Я взема там зад, а ви бей. Не, ма само моя задник да се вижда от тия видеа. Ама моя не се вижда. Айде, пробвай ме, какво ще видиш. Айде. Какво ще видиш? Не, ма само в моя гъса пускате стинки. Пусна ли, бе? А, не, бе. Матъл се скърне да бе. Да, бе. 20 стотинки, аз ти пускам по 2 лева. Кога, бе? Айде, бе, от тук, бе. Верно, днеска си мат мрънчо. Виж сега какво ти предлага. Не. Ходи виж Надев. Защото днеска момичето има рожден ден. Знам и аз там отивам. Ходи, купи един букет, купи едно бомбон и ходи да изненадаш. Ние с бача Жоре ще оправим нещата и ако искаш мини през сервиза после. Мен знаеш единственото нещо, кое ме притеснява за гумаджиите. Че не пазат джантите. Знам. А тая джанта не е въобще надрана. Ще се справим нищо перфектно. Да. Добре, Джордж. Айде, аз ще карам по вас. Беше ми драго, брат. И на мен до нови срещи. Благодаря ти, че спря. Ходи си виж жената, ние ще се оправим. Ще ти звънна после краси да им какво правим. Да ти еба късмета. Какво да правиш? Какво става, колега? Къде одиш? Не сам ти виждал сумо време. А? Не чувам. Е, викай де! Але! Тия светофари са като плодовските, бе. Еми, искам да снимам изненадата, ама няма да мога. Трябва да е добре, бе. Трябва да е добре. То според мен сега даже се е запечатило. Малко е мека. И е мека. Не, не е добре. Не се притеснявай. Взимаме хорни. Добре. Знаеш коя песен ми е влезнала в главата? Ще паднеш. Някой чал ли? Да, как позна? Ти гледа ли? Не, не съм. То не е чалгът. Той е кючек направо. Ужас. На фики. Знаеш всичко го? Наред ли? А? Всичко наред ли? Повдив нещо не ти влияе добре. Май, май, да. Здрасти. Здрасти, Мартин. Миро съм аз, драго ми. Знам, гледам те. А, благодаря ти. Как? Спукахме гума, ей. Верно ли? Да. Аз вчера му показах на Жорката, че имам аз едно от Калояново миналата седмица. Помня от някъде тук едно метално. Така ли? Си го чакам, като дойде време за смяна на гумата да гръмнем тук. И... Той сложи един шиш и сега ще видим и мал някаква... Вчера там му показах какво съм поръчал за спукване на гуми. Ох. Ма аз нямам нищо в мен, разбираш, е така тръгнахме. Мина баба, от 5 човека да. Бяхме... Драго ми е. От 5 човека, които бяха... Гума. Дубчица. Дубчица. Здрасти. Набарахме дубка. Какво ти ще тази дубка да изсува от лепенко отвътре, да не е... С шишо, шишове течават, това мога ти изпуска. Той изпуска да. Шишо в момента? Ма изпуска, не съм сигурен, може ще и да е захванал. Ще изхвала джанцата. И ще пъмем някакво гумаджи, ще уметнаме от нашите гуми и да... Абе, то не има влизане. Ние отвънка ли ще го разтуриме? Не, тук ще укараме. Що бе, отвънка? Е, как отвънка ще разбавя мотора да... Ми де да знам, то няма место. А ще направя? Да помагам нещо. Това е тази цигания, бе? Не знам. Това е регетон, вече модерната чалга е регетон. Ти не слушаш чалга, ти слушаш регетон. Том-том, ром-па-пом-пом, влиза в твоя дом с взволом. Оха! Добре. Това го сгубих преди малко. Уметнал е, уметнал е. Thank you.
О. Ще бачка ли ти я викаш? Кажем, че е залепена вече. После ще видим. Да. Крива ли ми се види мама и деба на сам? Ще ходим ли за дюнер? Айде. Дюнери, дюнери. Мазно, гадно нещо с много люто. Аладина ли е? Не, най-близки си. Нали, с такива ръце до море не има да стигне. Абе, я съм излагай. Ние сме работни хора, ама я го изтрай да видиш. Абе, печелиш усмивка по радиото, не? Питай пак. А, ужас! Дейм! Имаш ли кофе? Кофе при да? Да, да, има. Допълнителното месо маркира ли си? Али, не съм. Аз ще искам два пъти като неговото. Комбо ли? Комбо, да. Оф, ай, ходим да ядем, по-по ще оправим този мотор, че нещо ми писна на дедавия. Краси трябва да е потеглил вече към сервиза, така че... Найлан взе ли? Не, дори. Не иска? Не. Много губи. Айде, че дюнера истина! Залепихме я. Оу! Айде, ядем. Снимай, гледай. Мале, много е лъскав. Контейнер. Хорнет, контейнер. Аре, би се е, как да спрем аз хондата до, до контейнер? Дай да влизаме да ядем, че съм умрел. По ще оправяме тия мотори и си ходим. Да, бе, аре... Залепихме я гумата. Абе, да свалиме, по ще свалиме. Дай да седнем да ядем. Чърка! Да те питам, така като изтирате на кофите цигните, дека ли дигат? Колко е долен буклук. Да хапнем момчета, ако е удобно. А, да то спасили. А, това е много интересно. Е, сега ще се едем у майсторите. Ако е спазил посоките, е добре. На диска трябва да има стрелка. На спицата трябва да има стрелка. Да. Спазил ги? Да. Супер. Браво на момчето. Спазил ги? Да. Добре. Чакай. Паче, че направо ти казвам, изтръпнах за една секунда. Динамометрична ключ трябва да вземе. Ей! Не ти знам там работите, брат. Не, сериозно, не знам както и да е. Аз ако помня на всеки болт колко е. Ти що си Рошов, бе? От това? От си Рошов, бе? Джордж, не знам колко се затега това, бе, сериозно. Да, за го стега. Не, ти ще ме гледаш. Седи мирен. Ще ме гледаш как. Да, е така ще го стегна без удължение. Специално заради тебе го вадиме. Що? Да, така. Бате, като се мене на време там един стар тракторист ме беше учил. А-а. Стегаш, вика, докато превърти и връщаш два оборота назад. Не е добре така, знаеш. Много е добре, знаеш. Не, бе, Жорка, дай да стегам, бе, човек, бе. Абе, стига, бе, няма да стегаш ти, бе. А ти на колко ще стегаш? И ти, че и ти ме притесняваш. Така как ти да стегаш. Не, ти си ги стегайте с... На колко е тука? Нямам идея. Барим кажи да знаят хората. Е, сега хората не могат да знаят всичко, Мира. Не мога да си издават. Добре, аз да знам. Тайни. Аз да знам. По-късно. Като изпука, връщаш. А, така ли? Ще го отрежа, бе, кажи на колко е да знам. Каже. На топорнай се ли? Толкова. Добре, долу. Жорка, дай да ни стегна. Не. Един болт да стегне и да го провериш после с динамометричен ключ, да видиш, че съм го стегнал точно. Ей, крами, няма проверие, парки хората. Така. Готови ли сме да палим? Този телевизор няма ли го гасиш? Огаси го, добре. Ha
Ти видя ли го това? Той ще ще да ражда ли? Или много му се сереше нещо? Бързо за нека. Къде е това напред ли беше ме бито отясно? Ма то се влиза от там. Да. Оу! Ще те ебва. Те са тука, има три зелени. Абе, аз дигнах пистолета и това започна да отчита. 38 стотинки отчета, още не съм сипал. Скивай, 41. Я викни некой. Викни некой. 51. Как става тази работа? Ето, въобще не сипвам. Ще направи ли левче? 61. Ела за малко. Гледай какво става. Аз не съм къпнал още. Още не съм започнал да сипвам, вече имам 70 стотинки до тук. А, това си бори още. То бори още. 73. Може ли пуска си някакъв? 77. Да. Добре, айде да не трупам повече сметка, защото нищо не съм сипал, виж. Това нищо не се служи. Да. Това е проблем. Пренеси се на моята клонка. Не, ще сипа на друга бензиностанция просто. Няма ли да заредите? Ми не, нека ли на друго место ще зареда. Благодаря ти. Управете го това, не е окей. Просто сега го забелязах. Да, не е окей така. Аз тука няма да зареждам. 80 стотинки от въздуха. Това е ясно. Еми, управете го, не е окей още това. Е бил майката днеска цял ден у газо. Нали е много ефтино горивото, тъй ще ме клецат през гащите. Кво е това, бе? Е, това е лепо някак. Еми да си оправят нещата. ОМВ, бате. Сега къде я зареда? Трябва на изхода на София, ще зареда някъде. Какво ти има бензиностанция от петрол? Имам. Петрол със същите лайна. 3,40 и зареждаш въздух. Държа го в ръка, имам го на видео. Снимам ли? Снимам. Снимаш, да. Днеска да ние да си ебе майката човек. Да, лека по лека. Лека по лека, няма да си. Давай, Краси. Нещо ще спрем на излизане, и така. Никога не си натискал самия спусък. Въобще не съм натискал нищо. Нали видя как го държах? Да, ясно. Ами, не знам, чакай, че не чувам човек какво ми казва. Ами, казвам, очевидно, като се дигне пистолета и... Такса, каква се води тази такса? Е, той човек няма нищо. Докосване. Значи, няма никакви стотинки, защото пистолета ми отчита във въздуха. Имам го на видео. Аз ли да ги плащам? А, извинявай, аз ли да ги плата? Чакай да те питам само. Не, извинявай, чакай. Аз и да ти ги плата, ето ще ги плата. Не, разбира се, че ще ги плата.
съм там да знам учителите какво прави, трябва. Еми аз ви казвам. 80 стотинки, сето ви левче 20 отгоре. Оме ви ще обеднеят от моите 80 стотинки. Хубав ден ви пожелавам и си управете... не, задръжте ги. Задръжте ги. Благодаря ви много. Управете колонката, защото това видео отива в интернет така или иначе. Да, много добре. Да, ама... Нали знаете, че клиента винаги е прав, особено на цената на тия горива. Имам го на запис как държа пистолета. И сега тая колонка трябва да я спрете, защото явно има дефект. 80 стотинки са 80 стотинки. Аз съм зареждала всички колонки, не е мога да не знам. Аз утре сутринта ще казвам. Утре сутринта вие ще много напечалва. По-добре сега го направете. А сега ще я спра, не е проблем да я спра. Спрете я. Хубава вечер ви пожелавам. Аз ли да ги платувам? И давам ти един лев да държа пистолета на ви, бате. Да и дам един лев да ми държи кучо. А? И да дам едно левче за тази чест. Да им държа пистолета. Покуци. Дадох им. Тя се чуди кой ще... Снимам още. Въобще не се обяснявай повече. Бете си майката и това е. Нещастници. Бог има! Покуци на ни. Изедохте народа, изедохте. Аз ли да ги плата? Не, аз ще ги плата. Аз мигам при първата друга бензиностанция, трябва да спра. Нещастници, човек. Е, виж, мигам. Досвидеха и 80 стотинки на тъпата путка. Не е въпрос, да си пишете. Айде, брат, чуваме се. От всека да искат да ти го сложат. През гащите обаче да не го усетиш. Не, то се усеща. То се усеща, да. Като го поемеш. Майка ми, не еба, долна не еба. Състезавали? Hyundai. Да, да видим тук какво става. Тука не е така. Кога я запали тази цигара, че не те видех? На трета горилото. Не, благодаря ти. Абе, няма. Ще направим някога една, но сега нямам време. Не ми даде. Добре, благодаря ти. Значи няма никакви стотинки, защото пистолета ми отчита във въздуха. Имам го на видео. Аз ли да ги плащам? Лека работа. Не, вие къде сте? Добре. Горе на центъра. Ох. Епа си деня, епа си вечерта. Какво? Там са бе. На Веринско? Да. И какво има там? Събор? Събор, селски събор. Селски събор. Събор. Ние ще ядохме дюнери тогава. Защото ти вече ми звънна и то си бам. Нищо да е. Гумата е окей. Колкото до вкъщи, не знам колко мога да кара така лепена гума, ама... До другия месец още едно-две карания, надявам се да издържи по-така спокойни. И ще трябва да купувам гуми. Може ли да мусна едни слушалки аз? Разрешавате ли ми? Мушай си слушалки където искаш. Дупките са си твои. Аз днеска показах къде се муши при тебе. Нищо от 20 стотинки. Усъвето къде е? Моето е скрито. Видели ли го къде е твоето усъве? Да.
чечи съм ги оплел. Направо на Веринско ли ще ходим ли? Да, да ходим, те са там седнали са. Еми айде, добре. Пък, ще пием по-на вода и си ходим. И си ходим, аз също няма да седа, брат, не ми седи. Просто сега ми е само до събори, аз съм откачил съм. Не, това беше много тъпо и то според мен е не за 80-те стотинки, ама... Не, принципно е. Ама си беше въпроса да се разправяме. Според мен трябваше да се разправяме. Еми разправях се, колко повече? Не, трябваше да се разправяме, да се разправяме. Какво да им викна КФН? Какво трябваше да викна? Това е... Брат, ти днеска направил се... Ти 80 стотинки, окей. Еми аз кодова с бус утре да зарежам 120 литра. Ама това е сега е станало, Бог знае от кога е. Абе е сега е станало, това е сега е станало кога, тя ти го казва. Еми трябваше да спра с бус 120 литра да зарежам. Ама да си гледат уредите бе човек. Си гледат уредите бе, дреме, ти зарежаш, той изобщо не мръдна. Аз му викам на момчето да дойде, той ме гледа е така. Еми той е там на работа по принцип, трябва да дойде ти каже заредили. Ако бехме дохтали, бехме заредили, бехме дохтали. Ами аз това щех да направя. Заслужават го. Не, не, крехота, ама... Ама тя ми се прави за тези стотинки, сега кой ще плати кразен, ти 100 лева ли направи? Си менеджера ли там, който си е такова, за какво трени... Тъпото е, че те взимат... Аз ще ги дам от мене тия 80 стотинки. Тъпото е, че взимат от смяната парите, тези деца на смяна. Аз паднах като видях как прехвърли на 40 и нещо стотинки. По 40 стотинки, над 80? Е, не, аз го видях на 40 стотинки като беше. Викам, дай да закръгли на левче, докато дойде. Ма викам, айде. Да бе, брат, да закръгли на 5 лева, освен да бе закръгли, ба. Аре, стига. Ай, добре, по-спокойно натам, защото с тази гума не искам да давам газ. Кой? Карай напред, ама... Няма да бърза. Няма да бърза, да не ми се кара с тази гума. И виж какъв е деня. Нищо! Бе, бегай, ебати деня! Ебати деня! Махни на камерата! Ми ще го кача, не знам! Не знам и аз кога! След още няколко, след 2-3 видеа още, ще е това! Демек има време! Ще следиш канала, за да го видиш! Става ли? Супер! Чукни! А, така! Ух! Щеше да ме блъсна една лелка, спуках гума и нови ви ме цакат с стотинки, ще ти покажа кадъра са човек. Паднах. Държа пистолета е така. Чакай малко сега. Държа пистолета е така. Просто го държа. Взимам го и го държа. И почва. 20, 30, 50, 80 и му викам, но няма да видиш какво става, държа го. И ми правят скандал. Е защо? Ти сега кой ще го плати това? 80 стотинки отидох, хвърлих и... Кажи, това е въздух, бе, ти, аз да съм започнал да зареждам... Платих едно левче за честа да държа едно MV пистолета. Ето. Че е да го прекарам? Ето, тук ще го прекарам. Абе, ти... Тестис. Тестис. Ще ходя да си взема две бирета вкъщи да си пи, иначе тук не мога пия. Това се е видео. Ще изчезвам. Отказах. Не, не ви снимам. Въобще не ви снимам. И въобще няма да ви кача в интернет. Спокойно. Че си казвам, че човек. Айде, бе. Дани. Хубава вечер. Денки. Айде, утре след работа нещо мога да се види. Не знам къв ден е дори. А? Сряда. Еми утре нещо, като се прибера от работа, ще се чуваме в групи и ще се видим. Добре. Айде. Айде, момци. На здраве и весело изкарване. Чекай, Саши, чекай, че е на скорост. Задръж малко, не дай да натискаш, че няма да запали. Айде, Саши! Чакай, е така, давай. Браво, чич. Айде, чао, деца. Чао и на вас, големи деца. Карай пред мене! Карай пред мене! Оф, ай, с бай вас, ще ходим до нощното, ще вземем по една биричка за вкъщи и се прибираме. Говоря, бе, стига си шумел. Айде, чао! Да, казах, че с бай вас ще ходим до денонощното, да си вземем по една биричка за вкъщи и така да си пинем. Няма да присъстваме на
забора на Веринско. Ще се видим в следващото видео, скъпи приятели. Съжалявам, ако съм ви натоварил с моите грижи и ангажименти днес, но това е мястото, в което споделям всички тия емоции, добри и лоши, така че надявам се да сте ме разбрали днес и да ми влезете в положение, защото наистина денят беше гаден. И да, стига съм мрънкал вече, дано има по-малко такива моменти. И да, ще се видим в следващото видео. До нови срещи! Peace!